След среща за тази вечер ще се проведе по професионалния правилник на ММА 3 рунда по 5 минути. Категория до 68 кг. От Германия Тобиас Айлис. Срещу него от София, Борис Балев. Представяме бойца, който пристигна от Германия, за да участва на турнира ММА Стара Загора. С лично тегло от 70 кг. Един млад и агресивен файтър. Тобиас Айлис! Срещу него е представителя на Туинс ММА град София. Обидният и невероятно интересен боец, възпитаник на Евгений Василев. С лично тегло от 68 кг и 100 г. Моля вашите аплодисменти за Борис Балев! Рефер на побоя Росен Русев. Точно така.
Пак да не диша. Mama,
Дами и господа, поради отказване на Борис Балев, победител в този двобой Тобиа Селис! Награда за победителя от Big Boy Shop.